Ще има ли промени в правителството на Израел и какви са възможните варианти за следвоенното възстановяване на газа? На тези въпроси отговаря Уди Декел, бивш бригаден генерал от Израелската армия и бивш преговарящ с палестинците. Ето част от интервюто му пред Виктория Петрова. Във вътрешно-политически план това как ще се отрази? Нови избори, промяна във властта? Знаете ли това е мое лично мнение. Аз не представлявам сега държавата Израел, но мога да кажа три важни промени. Нормализиране на отношенията между Израел и Саудитска Арабия и по-голямо участие и включване на арабските страни в израел-палестинския конфликт, защото в този случай ние не може да решим този конфликт само двустранно. Второто важно нещо, според мен, е това, което Съединените щати се опитват да направят, е възстановяване на палестинската власт, така че да поеме отговорността и управлението на Газа и след това да се стигне до това да има две държави. Но за да се случи всичко това, ние се нуждаем и от промени в Израел, които минават през промени в правителството на Израел. Крайното дясно крило не е способно да направи каквито да са политически постъпки между нас и палестинците. И ако искаме да сътворим нещо ново, трябва да променим и израелското правителство. Това трябва да го направим през избори, защото сегашните лидери трябва да поемат отговорността за големия провал на 7 октомври и трябва да направим ново правителство, което да е достатъчно силно и да има подкрепата на хората, за да промени реалността, а не да се връщаме назад към ситуацията от преди 7 октомври. Цялото интервю гледайте утре в предаването тази сутрин.